И здравейте хора, аз съм Super Gaming BG, Always Gaming и всички тия. И днес ще играем Minecraft Pocket Edition по епизод на Survival. Да направим един нов свят. И така, зареждай какво ще ни се падне. Добре, забравих как се казваше този байом, обаче с кой скин сме? Нупчето. Изчакайте за малко. Повярвайте, не трябва да сте нубове в Майнкрафт. Трябва да бъдете Стив! Също така, ако говоря странно, това е защото съм болен и защото... Да, просто съм настинал и... Да. О, какво направих? Оле, майко. Добре, знаете ли какво? Аз предлагам да не правим повече грешки и да започнем с Survival-а. Така. Първото нещо, отсичаме, чупиме едно дърво. Или каквото е, както искате му казвайте. Да. Ще се стремя да не спринтвам много, защото ще огладнея. И най-вероятно ще остана на половин с цел хънгър и накрая някой скелет ще ме... Да. Сещате се какво ще стане. Така че се надявам... Да, понеже аз почти всички светове ги играя без трудност и съм свикнал да спринтвам постоянно. А къде е това? Ехо. Къде си? Ето го. Изкачай! Добре, взех го. Този цаплинг ще го засада. И мисля, че спауна е доста готино място за да се построя една мъничка къщичка. Научих един нов дизайн на такива доста мънички къщички. Повярвайте, по-малка е от къщичката на вилиджера, но до някъде е яко, до някъде е тъпо, защото е малка, но се тая. Така, другото нещо, за което искам да поговоря е, че клипът, по-скоро първия клип или вчерашния клип или да, беше с най-лошото качество на клип, който съм виждал някога и не струваше за нищо просто, така че се извинявам и сега направих нещата. Така, ще отсека още малко дърво и ще се върна, когато съм го направил вече. Също така, не знам защо, наистина не знам защо, нямам никаква идея, защо качеството на тъпия клип е пълен булшит. Аз в момента, когато го играя, е перфектно, почти перфектно е качеството, когато аз го играя. Обаче YouTube реши, или телефона реши, или Mobizen реши, просто качеството да е тотална каша и тотален буклук. Така че ще пробвам да го правя на предишния профил, когато бях с другия телефон. Качеството беше почти идеално, мисля, в Always Gaming профила. Не знам сега защо тъпото качество не струва за нищо, буквално. И сега ще направим така. Не бъгва игра. Овца. Хайп! Също така, ще критвам. Мислех, че може само да критваш на компютър, обаче се оказа, че може и на телефон, което ме очуди. И сега ще критвам много. Примерно ето тази крава. Гледайте как ще критна с тази брадва. Просто... тя се скрива в тъпия храст. Ето сега крит. 2 крита с брадва.
Това ще го изпълним по-късно. И едно бутче вече ни го няма. Уау! Ей! Колко дърво? Над един стак. Да. Добре. Аз ви предлагам да почнем да го правим така. 2. Обаче почнах от грешната страна. Естествено, едно нещо ще има и ще го объркам. Така. Не, всъщност, аз съм идиот. Добре. 4-5. Ето. Така. Да, точно така. 2, 3, 4, 5. 2. 2, 3, 4. 5. Тук така. И тук. Така. Добре, формата. Ето това е формата. Буквално виждате колко е мъничка къщичката, но готиното плюс е, че тук ще има една мина. Това е всеки път, който правя тази къща. И сега нека да направим горе-долу това, което... Да, нека да видим. И първият епизод ще бъде буквално само строителство на къщата, което ще отнеме някъде около... На 11-та минута някъде може би ще съм готов. Така... Къщата и става много... хем е много лесно. Хем не иска и буквално много ресурси. Иска само около... Може би 2 стака дърво. Някъде там. Понеже от една страна 2 стака е... Хем е много, хем е малко. В смисъл, 2 стака. Кой сега ще се навие тук да сече 2 стака? Просто мисля, че е твърде много така. Взето ми едно сърце от Fall Damage. Ужас. Така. Да няма какво да крафтвам. После ще си крафтвам врата. Даже може и това дърво да не стигне. Не, няма да не стигне. Нищо. Дайте да пробваме. Така. Добре, има шанс да ни стигне, но той е минимален и мисля, че... Така. Гледай ти, то не стигна. Почти, айде. Но, нека сега да направим една така мъничка част от пода. Също така, да се усетих, че тази дъска няма да има нещо, ще бъде мината. И добре, ето и ето. Така. Добре, нека да убием това прасе. 2 пържоли и сега още едно убийство и сме. Не можах да критна по зверския начин. И пак я мислях. Първи левел, ей! Те пера ще ни бъдат изключително полезни. Тук виждаме малко водопад в мината. И сега да отиваме да съберем още мъничко дърво, което за напред няма да ни е чак толкова полезно. Единственото, за което ще ползваме дървото за напред е, ако не намираме кол, именно на български въглища, мисля, че всеки трябва да знае тази дума, ще го използваме само за чаркол. Преди, когато не играех Minecraft Fox Edition, беше много странно каква е разликата между чаркол и кол. Май няма много голяма разлика, но винаги съм си мислил, че истинския кол пече по-дълго и по-добре, смисъл. Не знам, може и да не е вярно, може да е вярно. Нямам си никаква идея. Не съм някакъв специалист по Майнкрафт, който да изследва всичко, което може да стане в Майнкрафт и има клипове за това. Скоро най-много след месец, играта лакна.
скоро най-много след месец може да очаквате едни сидове, които ще покажа на Майнкрафт. Горе-долу в предишния канал, понеже там бях направил. Горе-долу така хората ги... Опа! Голям проблем! Стана нощ. Майко, олеле, какво току-що... Това простотия току-що направих. Забравих, че съм на медиум трудност и скочих. Като пълния идиот Ендермен и Крипър. Това е невероятна комбинация. Не грами! Бро, хай. Колко гънпаудър? 1. Хай да ти пикам на едното гънпаудър. А ти, млади господине, разкали са! Чакай! No, чакай! Пич, чакай! Господ! Аз оцелях! Ей, оцелях! Хайп! Оцелях! Holy shit! Зомби с броня! Ела тук, приятел! Зомби ли? Това е скелет! Олеле! Двойно олеле, много олеле! Не ме видя, нали? Шит! Здрасти! Какво ста? Приятел? Айде да бъдем приятели. Не искаш ли? Окей. Айде. Ще имам върица. Fuck you! Ще имам върица. Yes, ще имам върица. Добре. Този скелет, който е с златните брони, мислех, че ще е зомби, но... Не е зомби и това е проблем. Опа, чакай. Не е слошо. Найде добро. Да бъдем приятели, искам да бъдем приятели. Опа. Хюстън, ние умираме. Добре, не исках да го правя. Обаче ще папаме сурова храна, която няма да ни нахрани и съм си изкъвил просто тъпата. Yes! Не трябва да мърдам и не трябва да има нищо около мене. Yes! Ще се хилна най-накрая. Това е. Yes. Майко, тази случка с Ендърмена и... Да, за хората, които не цъкат Майнкрафт, Ендърмена, само да предупредя, е най-ужасното същество в тази шивана игра. И тук виждаме яйчице! Ей! Почти се хилнахме. Още едно яйце! Да сега. И няма пиле. Лоши яйца. 2 крипъра и 2 скелета. Сега, искате ли да знаете как се турква в Майнкрафт? На компютър става по-готино. Не, чак толкова бързо тук. Колко и бързо да натискаш, не става чак толкова, но аз бях Always Gaming, Super Gaming и всички тия. Трябва да свикна да казвам Super Gaming, защото иначе такова тук отначало малко ми заприлича на крипър лице, но това ще бъде от този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, please like and subscribe. Да, може. Нали, това. Просто чао!